I'm good, thank you. Very good. Non lo prendo, ragazzi, non è per comprare capacità e stili. Ora avete portare a casa Australia. Ora si potrebbe costruire Australia. I very rarely remember. Oh, как стали то мотор горки. Я на тебя факт Блин, надо помочь вообще. Мотор тютуни! Закати какую? Так отборик нам влили. Да, я вас дома просто вижу тут. Как тут кама, это видео I mean, just being about you really makes you kind of quite confident. You've got quite thick skin, you know, we've kind of been used to creating them, but I guess you're quite confident. You know, Amministrazione politica significativa, смятам, че това да бъдеш група генерално се прави доста уверен. Моля, че ние сме по този път, стигнахме на критиките и така нататък. Да, бих казал, че сме доста уверени и това ни харесва. Това е част от това да бъдеш музикант. След това успяваме да ги чилим добре на живо. После се вече хората